Hyundai Kona само на 46 000 км. Оборудване е с най-здравия двигател на Hyundai, а именно 2000 кубика многоточков инжекцион, идеален за поставяне на газова уредба, 150 конски сили, скоростна кутия автомат, 4x4. Салона е абсолютно запазен, без следи от употреба. Ръчно включване на 4x4 режима, 3 режима на управление. Както казах, само на 46 000 реални километра.